Луда ли си? А, да, ти си. Селяндурия. Това е рапем с ногти. Да, знам, че ти си дояла крави на времето и си била някаква тъпа селяндурка. Но не и аз. Аз не мога да съм така. Карма, не ми го връщай. Ето виж, хората викат, няма да ставам селянка. Не искат да бъда селянка. Хората не искат да бъда тъпа селянка. Слагам се сега на първия бургер. Той на двете ще сложа шарена сол. Айде само шарена сол. Нали ям, бе? На котката казвам. Ама ти не даваш хубави храни. Ето даде. Как един месо. Дай ей, те и цялата кос. Цяло месо вътрешно. Ето и месото да й го дадем. Да яде бебенцето ми. Папара. Ти пък ептен като тъпите селяни си. Можеш да излезеш от селото, но селото от теб не. Добре, как ще си правиш папара с това прясно мляко? Ти. Господи, прости ми, ами. Издразних се. Айде, подготвяй се, днеска снимаме. Ох, писна ми вече от това снимане. Виж колко самотни хора има, бабо, в лайфа ми. Чак се молят на феновете ми, викат, който иска да ми звъни, който иска да се пишем, виждаш колко самотни хора има. Пак са ядоха съха без причина хората. Защо ги нервя толкова? Защо? Ами дед много ходиш, дедата знам аз. Да не е дето спиш на криво пък. Добре. Много е вкусно това, хора. Това е от простолюден, провинциален магазин, но уникално. Е, някой има. Кисъл мляко. Да? Чакай. С лъжица хапа. Ти няма ли да го ядеш ти бях? Ти ядеш селското мляко там. Дай за мен това. Е, вземай той. Бабо, знам какво да правя, не ми казвай. Остави ма да мисля сам. Добре. Ще ям така. Да ли пъхаш вътре той? Какво да пъхам вътре? Хляба. В млякото? И защо ако ми съде така и така ще правя? И малко остави ми. Ще ми трябва. Сложи ми тук. Чакай. Дай да остави. Остави сам да мисля, ще го направя. Моля те, остави. Затова ставам мързелив заради тебе. Ху! Търа, юка, не си ми е цанен.
Нямаш ли маса? Селяндурите ядат на маса. Аз съм аристократ и ям на крака. Сяда на масата. Те селандурите само на маса сядат. Аристократите прави ядат. Mm-hmm. Къде си виждал аристократ да яде седнал? Тото и забутаните селандури още ядат на маса. Това е устаряло вече. Не, хора, ноктите не са ми истински. Ноктите са ми фалшиви. В смисъл... От левчето си взех пластмасата и просто да си ги лакирах. Да, като истински са, знам, но не са. И наистина много здраво са слепени. Много здраво ги залепих и като истински са директно. Така. Къде да таковам млякото? Къде искаш?